днес на Баба Марта, 1 март, в Русе беше регистрирана за участие в предстоящите парламентарни избори листата на политическа партия Възраждане. Нашата листа се състои от 9 човека. Водач на листа съм аз, моя милост, по професия адвокат, а в миналото си активист на студентски съвет, негов бивш председател и също така един от създателите и ръководителите на съществувалото някога младежко дружество на ВМРО Валентин Михайлов. Като активист именно на тази студентска организация, аз запознах тогава и с лидера на тогавашната студентска организация във Велико Търново и председател на студентски съвет във Велико Търновския университет, Костадин Костадинов, с когото изградихме трайно приятелство през годините. Именно заради неговата личност аз се включих в редиците на Възраждане, за да подпомогна осъществяването на националния идеал, за който работихме през последните 22 години и който национален идеал беше бламиран от различни тарикати и сребролюбци, които, домогвайки се до властта, осребряваха националната идея. Втори след мен в листата е Милен Иванов Боев, известен младежки лидер, психолог по занятие, който беше и кандидат за кмет през 2007 година на града от Българска национална радикална партия, известен активист в националните среди. Трети в листа е бившият народен представител и областен координатор на партия Атака Христо Попов, икономист по професия. Четвърти е Васил Митев Петров, капитан на речен кораб. Пети е моделерът Петя Попова, която е и съпруга на Христо Попов. Шести е известният русенски занаичия и най-добър специалист в областта на лепенето на спукани автостъкла Костадин Георгиев, гецата. Седми е бившият кадрови военен и следовател от полицията в Сливополе и Бяла, Димитър Милев Димитров, по-настоящем адвокат. Осем е студентът Димитър Пашев, който живее в Казанлък. Девети е областният координатор на област Ловеч от партия Възраждане Митю Димов, който е по произход от нашия дунавски град. Каква е нашата програма? Нашата програма е кратка, ясна и точна, а тя е възвръщане прерогативите на нашия град като основен институционален център и повишаване качеството на живот на нашите съграждани при евентуално влизане в Народното събрание. Русе беше един дълго време пренебрегван от централната власт град, умишлено тъпкан и унижаван и мачкан. Русе беше сведен до ниво на обикновен град в бившата Разградска област. На Русе беше отнет апелативният съд, който беше даден в Велико Търново благодарение на лобирането на Надка Михайлова, бивша министърка на външните работи, мисля, беше по-настоящен посланник в Турция. Русе няма териториална дирекция на Националната агенция по приходите, тя се намира във Варна. Дори басейновата дирекция за поддържане на коритото на река Дунав се намира в Плевен. Аз нищо против плевенчани, но не знам Плевен дали се намира на река Дунав. Нашия град е тотално опоскан. Нашия град и Русенска област са на едно от последните места по ниво на живот. И това е умишлена политика на централната власт, тъй като централната власт в София гледа само да засмуква ресурси от провинцията, без да развива провинцията. Русия в момента реално се намират не повече от 60-70 хиляди човека. Всичко останало, което се твърди, че е тук, е навън, зад граница, за да търси своето препитание. Ето защо ние, патриотите от Възраждане, изхождайки от тази ситуация в настоящия исторически момент, считаме, че при влизане в Народно събрание, което е неизбежно, защото Народният дняв ще помете властващата хунта, ще се наложи веднага да вземе мерки за развитие на регионите, включително и Русенски регион. Затова апелирам към всички мои съграждани да ме подкрепят в настоящата битка за 45-то Народно събрание. В нашата листа от 9 човека сме събрани местни, свестни и известни, които заслужаваме вашата подкрепа и ще бъде оправдана.